че Господ иска да ви цели. Защото някои хора не вярват, че Господ иска да ги изцели. Някои хора казват, ако е рекал Бог. И аз знам, че тук има такива. Значи, много е важно, за да получите изцеление от Господа, да вярвате, че Той иска да го направи. Защото ако вие вярвате, че Господ не иска да го направи, ние като се молим, съгрешаваме. Нали? Ако Бог не иска да изцелява. Така че трябва да вярваме, че Господ иска. А има хора, които вярват, че Господ не иска да ги изцели, ма ходят на лекар. Против Божията воля. Така че трябва да вярваме, приятели. И всяко нещо получаваме чрез вяра. Не само, че Господ иска да изцелява, но Библията казва, че чрез Неговите рани сме изцелени. Минало време. Това означава, че Той е платил цената за изцелението. След като е платил цената за изцелението, можем ли да кажем, не е Божията воля? Или не знаем каква е Божията воля. Когато е платена цената, значи цената е платена. След като е платена цената, значи това показва каква е Божията воля. Можем ли да кажем, не съм сигурен дали Господ иска да прости всичките ми грехове? Защо? Защото Той понесе греховете ми. Колко грехове? А колко болести понеси? Псалм 103 казва, Той, който прощава всичките ти беззакония. И Той, който изцелява всичките ти болести. Ние трябва да го приемем това нещо с вяра. Дали го виждаме или не, е друг въпрос. Много ми харесва това, което Кетрин Куман казва. Тя казва така, дали ще видя и едно изцеление в моето служение, аз не знам. Но дори да не видя нито едно изцеление в служението си, това не променя истината на Божието Слово, че с Неговите рани ние сме изцелени. Защото хората се хващат, ама всички ли са изцелени, ама не са ли изцелени. Това няма отношение към случая. Ние ходим и живеем с вярване в Божието Слово. След като Божието Слово казва, че Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите немощи и болки, с Неговите рани ние се изцелихме. Значи това е делото на кръста, изкуплението на кръста. Там е платена цената както за греховете, така и за болестите. Това е истината. Божието Слово е истината. Дали си го преживял или не си го преживял, дали си го видял или не си го видял, това е от второстепенно значение. Нас не интересува истината. Нас не ни интересува това, което виждаме, а ни интересува вечната истина. Божието Слово е вечната истина. И ние трябва да вярваме на Божието Слово. Ама защо това е така, ама защо онова е така, ама защо не сме видели това и не. Важното е, че виждаме. Аз благодаря на Бога, че виждаме изцеление. Ето сега, като бяхме в Бургас, една жена с тумор 24 кг. Не точно в Бургас, около Бургас. 24 кг тумор в корема й. Господ изцели. Трябва да видя видеята, какво сме записали там. Защото тя беше с голям корем жена. Една жена, която беше болна от рак, значи, болна от рак, лекарите й казали, че трета степен, аз не ги знам какви степени има, но да, казали, че трета степен бил рака и просто вече няма надежда за нея. Казали, че просто няма да стане. Не могат да я изцелят. И тя преди един месец повярвала, ходила някъде два пъти на църква
и явно приела Христос новороден, ама аз не ги знам тия неща. Почваме да се молиме, Господ я изцелява от рака и в същото време почна да говори на езици. И аз даже я спрях, викам, сестра, спри сега, защото се молиме за изцеление, спри, и те после ми казват, ама тя вика за първи път говори на езици, тя вика за втори, трети път идва на църква тая жена. И Господ я кръсти по време на молитвата, без да знае. Тя не разбира, аз не разбирам какво става, обаче в същото време Бог действа. Вярва жената, вярва, идва с вяра. И Господ я изцели. Мисля, че и свидетелството. Ние го пуснахме даже видеото. Само, че свидетелството не съм го намерил още. Трябва, той е по-нататък. Трябва да го видим. Така, че виждате какви неща върши Господ. Ама ако не ги вярваме, как ще ги върши? Кажете, как ще ги върши? Той иска, ама трябва вяра. Ако казваме, ако е рекал Господ, ми то с ако е рекал Господ, не става тая работа. Откъде го взимат хората това, ако е рекал Господ? Не знам, то в Библията го няма това. Къде? Аз не се сещам. Има само едно място. А? Там какво казва? Там казва, не се надувай, не се гордей. Ще отида до година в Америка, ще стана милионер. Примерно. Нали? Казва, не дей, кажи, ако е рекал Господ, ще отида. То е нормално. Нали? То това ти го казва. И на другото място, което взимат, нали, е където казва, Исус казва, Отче, да ме отмине тая чаша, ма не моята воля, а твоята. Това е съвсем друго. Това е молитва на посвещение. Защото Той е дошъл за да умре. Нали, Исус е дошъл за да какво? Умре. И Той знае каква е Божията воля. Ще трябва да умре. И казва, ако може, ако е възможно да ме отмине тая чаша. Защото не е лека чашата, трябва да ви кажа. Ако е възможно, обаче казва, не, моята воля, а твоята. И както виждате, не беше неговата воля, беше Божията воля, нали? Тук той се моли като човек. Ама това няма нищо общо с това, за което говорим. Първо Йоан, 5-та глава, какво казва там? Ако искаме нещо по неговата воля, той ни слуша. Ама какво, ако искаме нещо по неговата воля, какво значи, ако искаме нещо по неговото слово? Не казва, ако искаме нещо и му казваме, ако е волята ти. Той казва, ако искаме нещо по неговата воля. Примерно са, Господи, нали, аз такива примери дам, защото са много такива фрапантни. Господи, моята жена не ме обича, не ме харесва. Я виж оная сестра как ме харесва. Сигурно съм сбъркал. Нали? Дай ми онази сестра. Може ли това да е? Молитва. Нали? Може ли това да е молитва? Това е молитва не по волята на Бога. Господи, моля те да ме благословиш да обера банката и след това ще дам десятък. Нали? Може ли това да е Божията воля? И затова говори Господ. Естествено, Господи, искам да имам излед един куршум, ще прощаваш, нали? Това е. Ама да искаш Господ да те изцели, има си каза да не е Божията воля. Да. Така че виждате, ако искаме нещо по неговата воля, той ни слуша. И ако знаем, че той ни слуша, може и да не знаем, че той ни слуша. Но ако знаем, че той ни слуша, знаем, че имаме отговора на молитвите си. Не само вярваме, казва знаем. Виждате един стих, който е пълен с вяра. Хората го обръщат и го правят пълен със съмнение. Аз се удивлявам как хората хващат Библията, която е книга пълна с вяра, и от нея вадят съмнение. Вадят неверие от Библията. Как се умяват да го направят, не знам. Хора има, изучават Библията и вадят съмнение, не вяра. Но Божието Слово носи вяра, а не съмнение. Така че бъдете сигурни. И като гледам в Библията, само да ви кажа в Евреи 11-та глава,
се казва, вярата е твърда увереност. Какво е? Увереност. Нека кажем увереност. Увереност. Да е съмнение случайно? Не. Увереност. И то твърда увереност. Твърда увереност. Твърда увереност. Твърда увереност. В уния неща, за които се надяваме, убеждение. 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 Увереност, убеждение, увереност, убеждение, увереност, убеждение. Къде виждате съмнение в тази работа? За изцелението какво трябва да имаш? Увереност, убеждение. Така ли е? Така. Ако искаме нещо с вяра, ще го получим, нали така? Тоест как? С увереност и с убеждение. А не с... Ето, тая жена, дето ви казвам, един месец, както два пъти е ходила на църква, получи изцеление. Слава на Бога, че деца вика я улавяме по-рано. Защото знаете ли какво се получава понякога? Хората като тръгнат, има някои, които така хубаво им ги научават на съмнение, че в началото на вярата вярват, след това вече загубват вяра и всичко. Вместо да растат във вяра, те растат в съмнение. Виждате? А пък, тук гледам един английски превод, казва, вярата е сигурност. Сигурност. Виж каква дума, сигурност. За невидими неща. Сигурност. Значи увереност, убеждение, сигурност. Друг превод казва стабилност. Сигурност, увереност, стабилност. Няма нищо... И така се получават нещата от Бога. Като го казва Господ, трябва да бъдеш уверен, трябва да бъдеш сигурен, трябва да бъдеш стабилен, трябва да бъдеш убеден в това нещо, че това е така. От сърцето си трябва да си убеден. Че това е Божията воля. Като не разбираш това е Божията воля, пък вземи, влез в тая книга и разбери каква е Божията воля. Но не може цял живот да не си сигурен и да не знаеш иска ли Господ или не иска. Иска ли или не иска? И тия неща касаят живота ви, касаят семействата ви. Иска ли, ако е рекал Господ? Абе, дай да разбереме. Защото Божията воля е Божието Слово. Божията воля е Божието Слово. Значи хващаш и когато заставаш в молитва, трябва първо да разбереш дали е Божията воля това нещо. И вече като разбереш, че е Божията воля, вече с вяра в Божията воля да искаш. Защото така се получава. Молитвата, която е с вяра, избавя страдалеца. А не пише молитвата, която е без вяра, избавя страдалеца. Затова много молитви не избавят страдалеца, защото няма е вярата. Но за да има вярата, вярата не е дума. Вярата е убеждение в сърцето, то е увереност, то е сигурност, то е стабилност. Ти просто знаеш, че това е така. Ти знаеш, че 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 това е така. И така се получава. На база на това слово го знаеш. И ние като се молиме, няма нужда да се молим 3 месеца за едно нещо. Колкото повече го вярваме, толкова по-кратко се молим. Колкото по-малко го вярваме, толкова по-дълго се молим. Смит Уигълсуърт казва, аз предпочитам да се помоля една минута с вяра, отколкото цяла нощ без вяра. Значи мога да направим нощно бдение без вяра. Повечето хора се молят молитва на отчаяние, а не молитва на вяра. Има разлика. Това е молитвата на апостолите в лодката. Господи, не те ли е грижа, че загиваме? Това е молитва на отчаяние. И обвинение има вътре към Господа, че не го е грижа. Нали? И отчаяние загиваме. И много неща мога да намериш тая молитва. Не те ли е грижа, вика, че загиваме? А Господ какво прави? Спи си на възглавница. Спокойно. Ние спокойствие, буря. Няма, братче. Спокойно. Спокойно, бе, момчета. Не знаете ли, че аз съм в лодката? Какво сте се разтревожили? Айде сега, бурята да отихне. Морето да отихне. И какво казва? Исус им казва.
Що сте страхливи, бе? Маловерци! Къде ви е вярата? Абе, как бе, ние загиваме в буря? Абе, що сте страхливи, бе? Маловерци, не казва неверци. Казва маловерци, малка вяра. Що сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? И те се учудиха. Ето ви вярата, която Исус демонстрира. Първо, по време на бурята спи спокойно. По време на бурята спи спокойно. И второто, което е, той не се занимава с това да се оплаква, да роптае. Директно се обръща към бурята, обръща се към морето и казва какво трябва да стане. Защото вярвам. Мести планини, укротява буря, защото вярва. И им казва на тях, вие това трябва да правите. Вместо да стоите тук да се оплаквате и да роптаете и да обвинявате Бога, вземете по-добре или спете спокойно с увереност в Бога, защото Господ е във вашата лодка, или станете, смъмрете ги нещата и си бъдете спокойни. Това е вяра. Но повечето хора се молят с отчаяние. На повечето хора молитвите са отправени в резултат на проблеми, а не в резултат на водителство на Святия Дух. Проблемно насочени молитви, докато Господ казва, че молитвата трябва да бъде водена и управлявана от Святия Дух. Не само молитвата, живота ни трябва да бъде воден и управляван от Святия Дух. А не воден и управляван от проблеми. Тази болест, онази болест, тази грижа, онази грижа, този проблем, оня проблем. Какво казва? Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, много проблеми, много проблеми. Но едно е нужно. Какво? Нужен ти е Господ. Седни кротко в нозете му смирено. Слушай неговия глас. И върши това, което ти казвам. И ти казвам, че ако ние се научим на това, да се концентрираме не във всичките проблеми, а в Господа, много повече успех ще имаме. И той го обещава, ако търсиме първо Него и Царството му, тогава всичките други неща ще се наредат. Но ако търсиме всичките други неща, не обещава, че ще се наредят. Ако търсим първо Него и Неговото царство. Виждате ли откъде идват? Това оказва Божието Слово. Някой ще каже, да, ама аз такова. Божието Слово е по-верно от човешките коментари. Божието Слово е по-верно от човешките коментари. Той казва, небето и земята ще преминат, моите думи няма да преминат. Това го вярваме. Амин? Амин. Айде сега се помолим. Слава на Бога.